Никой не се променя на сила. Променя се, но за малко. Преди години отидох на един площад, където имаше младежи, които бяха анархисти. Те искаха да видят извършване на екзорсизми, да видят, че демоните съществуват. Тогава бях млад, но веднъж ги заведох да видят. Те казваха: ако видим това, ще се променим. Добре, видяха го. Видяха един куп неща. Ужасиха се, изпотиха се и така нататък. За 3 месеца станаха ангели, нито хулеха, нито водеха порочен живот, нито скитаха. Това обаче продължи 3 месеца. След това пак същото. Защо? Защото там почувстваха натиск и отидоха на църква от страх. Това не продължава дълго. Въпросът е да го правят доброволно и да възлюбят Христос, а не да се страхуват от дявола. От това няма смисъл. Сладостта на Христос е тази, която ще ни задържи до Него